Самите снимки за игрално кино в Антарктида на българската база беше също едно голямо предизвикателство. Природата е такава, че тя те грабва, ти не можеш да не снимаш. Природата те тегли, тази красота, тази уникалност. Срещнахме доста трудности. Първо, трябваше да има една действително виелица, снежна виелица, в която да излезнем с шейните и да ги караме около базата. Просто евакуацията, когато става тази нагнетяване на напрежението в епизода, когато експедицията трябва да напусне базата. И тогава чакахме да има действително буря. А ние все пак, Румен нямаше време, оператора, трябваше да бъде само една седмица. А там времето, колкото и да е променливо, все пак може да се случи някои дни, 2-3 дена да няма буря. Не е непрекъсната буря. Така че чакахме с най-голямо нетърпение буря, за разлика от другите всичките, които бяха на базата, които чакат хубаво време, за да си свършат полевата работа, специално и учените, пък и логистиците. Но за голям късмет случихме един такъв ден, когато веднага излезахме. Така че това са външни снимки в една много така враждебна природна среда. И там игрално кино, аз не съм чувал да се е снимало.